Здравейте, приятели! Казвам се Нино Костадинов и съм основател на Коктейл Бокс. Днес съм изключително щастлив да ви представя най-новата ни кутия, която се казва От Лондон до София. Тя пристига с много специалното съдействие на моя много близък приятел Емил Дурчев, Емката, директно от Лондон. Направо минавам към коктейла, който е приготвил Емо. Нека да го приготвим заедно.